36-годишен мъж от Карлското село Дъване спешно се нуждае от извършването на много сложна операция в областта над коляното. За целта са необходими над 50 000 лева, а сумата е непосилна за семейството му. Тежката травма мъжът получил след катастрофа преди 3 години. От тогава Милен Гусев е претърпял няколко неуспешни операции в България. След няколко операции, една в Пловдив и две в София, които се оказват, нали, неуспешни, се получава инфекция и след това имаме 4 операции, които са във връзка с инфекцията. В момента крака ми е без кост над коляното, нещо от 8 до 10 см и крака ми се държи с плака. Заради състоянието, в което се намира, Милен не може да работи. Придвижва се само с патерици и не може да стои дълго време прав. Съпругата му е изключително притеснена, че разчитат само на нейната заплата. Средствата са крайно недостатъчни за неговото лечение. Тежко е много за всички, за него, за всички около него. Вече всичко се налага аз да вържа. Дори той трябва да отиде на доктор. Съответно, аз трябва да отсъствам от работа. Милен посочи, че единственият начин, за да запази крака си от ампутация, е да се подложи на много сложна операция, която обаче по думите на специалистите в България може да бъде извършена само в чужбина. Средствата, които са необходими за операцията, са непосилни за младото семейство. Както стана това происшествие от преди 3 години, не съм на работа, не ходя на работа и нямам никаква възможност. В началото на следващия месец приятели, близки на 36-годишния мъж, ще организират благотворителен концерт в Карлово.